Знаете ли, че ако детето от ранна детска възраст слуша класическа музика, това може да му помогне в бъдеще по-лесно да се развива интелектуално? Класическата музика развива в детето желанието за самоусъвършенстване, влияе положително върху психиката и цялостното благосъстояние. Любими мелодии от прочути композитори е музикална детска книжка, насочена именно към запознаването на децата с класическите произведения. Музикалните откази в нея са от шедьоври на световно известни композитори като Вивалди, Равел, Бетовен, Чайковски и Моцарт. Мълчуганите ще могат да се запознаят чрез мелодия, допир и красиви илюстрации до произведения, сред които са Пролет и с годишните времена, Болеро, На Елиза, Лешник от трошачката, Малка нощна музика и Лебедово езеро. Любими мелодии от прочути композитори е книжка, даваща прекрасна възможност на най-малките да се запознаят с приказния свят на музиката.